Аз вече те разсмях веднъж, то няма нужда повече. Не беше ли по този път? Не, беше с джинчето, как бе? Кире, ти нали знаеш, че тя наистина те заслужаваш? Само, че днеска, брато, имам Independent Day. Верно? Да, 2 години. Честито, бе. Искам да почерпа. Мани, аз съм, няма нужда. Има, ама както и да е. А ти? Какво аз? То тя от 6 години не ми говори, бе, човек. Така ли? Да. Що? Не помниш ли? Не. Преди 6 години се там с киното сгафих. Дето браче да те прецака. Не, то нали аз първо взех русата, па тогава брача да ме прецака. Като ти кажа човек да вземеш двете, ти... Двете, дволевката не стигна, а? Взе повече. Значи ти дах 50. И тогава инфлацията не беше проблем. Иди я покани на едно кинце. То кино няма вече, човек. Няма, ама ти я покани. Колкът няма. И тук, каква е бати романтичният тип се оказа ти, бе? Романтично, в киното става най-добре. То кино няма от тия телефони, от когато ги има, бе. Че какво му е на телефона? Този телефон толкова стар, силно създаваме последния път, като си е бал, бе, човек. Не, от на Хитлера Печуренската е. Айде, стига, това агресия ще се обада на социалните, бе, ей! И на Бербатов мога да звъннеш, ама вече не си в тази възраст. Айде, отивай. Аз си врачет. Айде, бе! Здрасти. Как си? Какво става? Нищо. Интересно. Айде. Пише си. Пишеш нещо? Нищо друго не правя. Що го криеш сега? Защото са лични неща. Ама да не пише за любим. се каже. За кого, бе? Той не беше по-голям от тебе. Да, бе, 3 години. И тук те изпревага. Как ще наваксаш? Не знам как ще наваксам. Виж сега, с годините няма да наваксаш, ма трябва да измислиш друг вариант, защото той винаги е по-бърз. Има други варианти. И то не е една крачка преди тебе, тук бяха няколко крачки преди тебе. Добре, мога предположа, че е за Филип, айде. Впрочем, като стана дума за Филип, ние утре с него ще пътуваме към морето. По каква причина? На това море ще се види с една много готина мадама. Руса блондинка. 10 от 10. Се забили по Инстаграм онзи ден. Страхотна, трепач. Той спи, той... Каквото и да прави, се мисли за нея, бе, човек. Трепач. Той е лудовлюбен. На седмото небе в момента. И аз съм там като план Б. Ако вземе да стане нещо, да му помогна. Да го избавя. Нали? Братчета все пак. Хубаво, че мислиш за него. Аз ти казах ти да не ме буташ. Ти пък. Аз ако да бях буднал по-рано, щеше да си по-бърз. Изобщо нямаше се излагам иначе, бе, човек. Нямаше какво се излагаш. Спряхме в центъра и се върнах. Тогава той щеше да каже здрасти, брачета, тия си на пейката. А то ми се опъва. Ще ми вика социал. Другия път, като ти кажа ставай, ставаш. Да. Ако ме слушаш, далеч стигнеш този живот. То си е невъзможно. Ми се опъваш като на магаре на мост. е невъзможно, бе, човек. Кое е невъзможно? Пак. Цялата ситуация, бе. Кое е невъзможно? Ти няма да разбереш. Няма невъзможни неща. Впрочем, ако си мислиш, че ще чака още 6 години, жестоко се лъжиш.
подариш едно зелено? Защото прилича на блатна фея, мога да бъда сигурна. Или пък такова прозрачно. Много ми напомня на змийско око. Подла като змия. Турта на любовта и цветето по кълна. Искам мляко. Да. Колко?